Кажи на Васил една-две думи на Калина. Кой? Ще ги пратя на Калина и на Васил, да ти. Тъй ли? Махни им, усмихни се. Кой да каже? Калинче, здравей. На Васил. Вася, здравей. Да сте живи и здрави двамата. Да се оправяте. Лелю Чакаме ти. да дойдете на гости. Лелю ти. Лятото свърши, идва есента. Долу-горе поприключихме на където сме, до там ще стигнем, да сте живи и здрави. Чакаме ви, обичаме ви. Чао, чао, чао. Пако ти. От мен е любов и гаджета. Искаме гаджета. Има и ще навиете се. Всеки има по 2-3 къщи от вас. Богаташи сте, вземайте момичета, давайте да живеете. Татко ти. Татко ти в туалета, иди го пите. Чакаме внуци и как беше то? Правилно. Правилно няма да чакаме. Не, внуци ако може да фана. Трябва да чакаме. Ти ще да чакаш, аз годината да изкарам. Тъй си мислиш. Те те казваше, ама той нали знаеш? Аз годината да изкарам, добре ще кажете, ура, изкарам годината. Той техника, никой не знае и някакъв утре какво се прави. Не, главата не се бръмчи, нещо има вътре в мозъка. Татко ти. Брамче. Поздрави. На кого? На Васил и на Калина. Ими да са живи, здраве, да се справят с живота. Това е положението. За Коля да ги чакаме. Добре. Ще откриваме обекта. Закриваме обекта. Ще освещаваме с поп. Попа ще освещава. Попа, маменке, ще го извикаме ли попа? Попа ще извикаме да освещава. Ама нищо не помогна. Чакай. Помощ каза. Ама ти що не каза, че има? Благодаря, отче.